Един от първите софийски трамваи. Колко е луксозен, какъв стил и богатство излъчва този трамвай. Вижте емблемата на София. А тук по Цар Борис III минава всъщност първото трамвайно трасе горе до Княжево е стигало. Матрисата е 501. Така се влиза, като в балконче има. Тук поща. Може да си пуснеш писмо във времената на пощите. Да, интересно. Вижте вътре как е. Но по-скоро от тук управлявал ватман на трамвая. Вижте с тези ръчки. Вижте каква седалчица. Как ли е издържал цял ден. Това е било много трудна работа. Вижте, тук има табели. Слизането и качването по време на движение е забранено. Т.е. имало хора, които са го правили. И пушенето е забранено. Имало е хора, които са пушили в трамвайната матрица. Вижте, това звучи толкова необикновено в наши дни. И указани са местата. Предната платформа 6 места, отзад 15 места само събирал трамвая. Вижте някакви тук някакви за налягането сигурно.